Здравейте! Пускам си хронометъра, за да знам колко време снимаме. Здравейте и добре дошли! Добре дошли в видео номер 2. Ако за първи път попадате на тази поредица, ще ви разкажа набързо. Това е поредица, в която ще разказвам малко повече за пътя, по който вървя. Какви трудности срещам, какви предизвикателства се опитвам да преборя, какви предизвикателства се опитвам да превъзмогна в професионалния, понякога и в личния си път, за да мога да ви бъда полезен по какъвто и да е начин, защото това видео дори един човек да си вземе нещо, звучи клиширано най-вероятно, но то е истина. Един човек, ако може да си вземе нещо, което да сложи в своя живот, нещо, което да подобри живота му, аз ще бъда истински щастлив. Този тип видеа ще бъдат изцяло натурални, няма да имам толкова много сценарии, няколко точки, по които искам да премина. Ще снимам наведнъж, един път, около 10-12 минути, ще видим колко ще отнеме това видео. Но идеята е да бъде максимално автентично, да виждате максимално много от мен и нещата да не бъдат толкова приправени, направени, помпозни, ами по-скоро да бъде изцяло това, което усещам, това, което се случва. Днес в това видео ще искам да ви разкажа малко повече, да направя един обзор на изминалия февруари месец, който в моя път професионален беше четвъртия месец от така предприемаческия път, по който съм поел. За тези от вас, които не знаят, от 4 месеца се занимавам изцяло с breakup и relationship coaching, развивам изцяло собствения си бизнес, като допреди това съм бил почти 7 години програмист в IT сферата, но от година вече и 2-3 месеца развивам breakup и relationship coaching. Програмата напоследък стана breakup, за това са и двете, но ще разказвам най-вероятно и в някое друго видео за това. Но от 4 месеца вече съм изцяло разчитащ на себе си и вървя така по този трънлив път на предприемачеството. Ще ви разкажа за този четвърти месец, нещата, през които преминах, защото беше много разтърсващ за мен. В началото започнах много силно. Ще ви разкажа набързо само през точките и след това ще задълбая по-малко. В началото тръгнаха много добре нещата, много силно, но след това се сгромолясаха и на края на месеца просто много от нещата не се получиха. Научих доста уроци, доста неща, през които трябваше да премина, но сега ще ви разкажа. В началото на месеца имах много разговори, през целия месец даже имах много разговори с потенциални клиенти, хора, които имат необходимост, искат да работят. Аз виждах много потенциални възможности да започнем работа. Даже, ето сега ще спомена за един провал, който провал не е чак толкова провал, но нещо, което исках да се осъществи, но не се, и ще си го призная. Исках да направя breakup коучинг група, което означаваше да работя с 4 души в група, коучинг група, и те да са така като група, които да вървят заедно през процеса. Съответно аз, разбира се, да съм коуч, да ги навигирам и така нататък, но това не се осъществи. Имах голямото желание, но не успях да събера група, не успях да сформирам 4 души, което ме беше много яд. Много се ядосвах за цялото това нещо, но в крайна сметка аз не бях изградил въобще добра стратегия за това, как да намеря хората, откъде да ги намеря. Въобще малко дойде изведнъж цялата ми идея за да стартирам тази група и не се получи. В крайна сметка, поне този месец не се получи. Ще видим за в бъдеще. Имам огромното желание да го направя, така че в бъдеще ще се надявам да успея. Друго, което
също много ме разочарова през този месец, е, че поне с 3 души бяха категорични и казаха да, че искат да работим заедно, но след това изчезваха. Тоест, всичко върви супер. Говорим в разговора как можем да започнем. Те виждат как могат да поемат толкова много позитиви за тях самите от тази програма, от нашата работа. Казват, че започваме и след това изчезват. Аз ги търся, пиша им, но тях ги няма. Това също изключително много ме разочарова, защото кофти, когато си направиш някакви планове, очаквания, човекът ти е казал да, започваме от другата седмица, разбира се, и след това изчезва. Но явно по някакъв начин и привличам такъв тип хора и може би не правя нещо правилно. Но за мен това беше много, много голям шамар, защото си правя едни сметки, а нещата стават съвсем различни. Беше много отрезвително, много приех доста навътре. Имаше доста хора, които ми казваха да, ще си помисля, много искам да работим заедно и след това, разбира се, отказваха. Няма да си крия душата, че тези неща много ме засягаха лично, но в крайна сметка бях гневен на себе си, че какво толкова правя, защо не се получават нещата, аз ли нещо не съм окей, нещата, които говоря ли не са окей. Даже в края на месеца, преди няколко дни, от толкова напрежение, че не се получиха нещата с групата, ето с няколко души, които искат да започнем, пък не започваме работа, също не се получават нещата. Постоянно премислям разговорите, какво казах, какво пропуснах, защо така се получава и даже се и разболях. 2 дена бях с температура, не се чувствах добре, просто се сринах от мислите постоянно, какво се случва, защо, какво правя грешно. Тялото ми реагира и се разболях. Температура беше само, нищо повече, но това е пак признак, че съм претоварил системата, че съм прекалил. Така че тук по-скоро някакъв извод, който аз си взимам, е, че е много важно да внимаваме колко всъщност натоварваме себе си с мисли за миналото, защото аз го направих и изпитах колко може да е пагубно за тялото, да не се чувстваш добре, да се разболееш, само от това, че си мислиш за дадени неща, върху които нямаш контрол. В крайна сметка, много често говоря с клиентите, с които работя и с които правим трансформацията, че е необходимо да се концентрираме върху нещата, върху които имаме контрол и да не се фокусираме върху тези, където нямаме контрол. Но ето, че дори и аз понякога изпадам в ситуация, в която искам да контролирам даден резултат, хората и така нататък, но това не е възможно. Не винаги е възможно. Така че този месец имаше доста разочарования за мен. Беше изпълнен с много разговори, с много хора. Това най-много ми хареса и ми допадна, но почти никакъв резултат. Откъм хора, с които да започнем трансформация, да започнем техния път на израстване. Така че като обобщение за месец февруари, 4-тия месец от моята предприемаческа кариера път е, че беше доста изпълнен с много очаквания в началото, с много вярвания, но накрая катастрофираха повечето. Огромна част. Почти нищо не се получи. Хубавото, което стана този месец е, че заедно с Дими Чолаков стартирахме Инстаграм страницата ни за соматичното дишане. Нещо, с което също се занимавам от началото на тази година.
Направих няколко сесии групови онлайн, групова и на живо, малка сесия на живо. Така че в сферата на соматичното дишане развихме и тепърва развиваме, поставихме началото. Така че за това съм щастлив, но съм разочарован от другите неща, които не се получиха и по-скоро наистина силно го приех, но гледам да разбирам, гледам да видя къде е моя контрол, какво мога аз да подобря и да приемам нещата, които се случват, защото явно е някакъв урок, който е необходимо да приема, необходимо е да науча и да си извадя изводите и от тук нататък да не се случва това нещо. Така че още един урок, който просто съм си записал, е, че захващайки много неща наведнъж, също прекалено много се разпилявам, прекалено много енергия отива и се разфокусирам. Така че това са няколко неща, които научих. Като обобщение на това видео, тъй като гледам, че вече е 11 минути, аз мога още доста да ви поговоря, но не искам да отнемам толкова много от времето. Като обобщение, 4-тия месец от моята предприемаческа кариера, път и така нататък тръгна добре, но завърши не толкова добре. Според моите очаквания, разбира се, ще видим с времето в какво ще резултира цялото това нещо. Провали се един проект, груповата Breakup Coaching групата, която исках да стартирам. Стартирахме обаче Instagram страница за соматично дишане, направихме няколко сесии, започнахме да качваме видеа, снимки изцяло за дишането, за да подобряваме, за да обучаваме хората в България. Изцяло за българи е тази страница създадена, така че там изключително много се радвам, че започнахме. Уроците са, че захващайки много неща се разпилявам. Необходимо е да се фокусирам и да не бързам, да не се гневя толкова на себе си и да не се нападам, защото не всичко зависи от мен. В крайна сметка правя всичко, което мога в дадения момент и прекалено голямото напъване, емоционално изтощение води до физическо разболяване, температури и така нататък. Важно е да се фокусираме върху нещата, върху които имаме контрол, а не върху това да контролираме абсолютно всичко, защото това е невъзможно. Така че, така изпращам аз февруари 2025 година кариерно. Доста неща се случиха. Разбира се, за 12-13 минути трудно да разкажа всичко, но се надявам да сте си взели нещо, да сте разбрали основните неща. Тепърва обмислям да качвам и ще качвам, надявам се, стига да събера още малко смелост, за да кача видеята. Ще качвам още видеа относно живота, нещата, през които преминавам. Ще гледам да съм поне на 2 седмици да има едно видео, за да държа в течение нещата, които се случват. И така, с какво мога да закрия този месец и това видео? Най-силното може би е това, че не всичко зависи от нас. Необходимо е да приемаме нещата, които се случват, да видим какви са уроците, да видим с какво сме допринесли, как да подобряваме от тук нататък и най-важното е да пазим здравето си, да пазим мислите си, защото те са енергия, която рефлектира директно на нас, директно на тялото. Да се фокусираме върху важните неща и да се наслаждаваме малко повече на живота. В крайна сметка нищо не е загубено, всичко е пред нас. Така че това е моята равносметка за февруари месец. Ще се радвам на всеки един от вас, който остави коментар или ми пише, ако е преминавал през нещо подобно, как се е справил, какво е предприел. Ще съм благодарен. Наистина ще съм благодарен. Благодаря ви
за вниманието. За мен е все още много странно да го правя това нещо, да снимам. Така че се надявам да ви е полезно, да си взимате вашите неща и ще се видим в следващото видео. Бъдете здрави! Благодаря!